Здравейте! Вие сте с каналът Отвъд звездите. Моето име е Боби и реших да направя този канал, защото много се интересувам. Изучавам Таро от близо 7-8 години ще станат. Много обширна, дълбока материя. Всъщност аз всичко, което е свързано с някаква мистерия и с нещо, което не можем да си обясним, много ме привлича още от малка. И последните години наблюдавам в онлайн пространството на ютубърите, така да се каже, таролози, че се правят флешмобове на най-различни теми. Това са стандартно такива, които всъщност според субективното мнение на всеки таролог да се покажат различни колоди според определени въпроси. Много ми беше интересно, изгледала съм страшно много и англоязични, и рускоговорящи таролози и съответно много ми харесва. И направих този канал, ще кача първия си флешмоб, разбира се, че ще има съответно четения, други флешмобове, обзори на колоди. Просто Тарото е моята страст, моето вътрешно аз и искам да го споделя с вас. Даже ще се радвам, ако други участват, направят. Аз обичам да разглеждам колоди, защото всяка една колода всъщност, която разбира се има замисъл в нея, има история, има структура на някой художник или някаква история, носи допълнително значение към всъщност значенията основните от Rider-Waite колодите, които ние знаем. И така, ще участвам в флешмоб, който го видях от една рускоговоряща тароложка колекционер с наименованието "Покажете ни своите колоди". Аз ще я спомена по-долу в линк. И съответно това са 15 въпроса, на които всеки отговаря. Така, първият въпрос е: колодата, която е при вас, но още не сте работили с нея. За мен това е Mystic Soul. Много нежно докосване, много е така като все едно коприна докосвате. Много, качеството също е добро. Това е колодата, която тя ми е така или иначе. Ето вижте какво хубаво гръбче има с око. Всъщност това е колодата, която все още ми е подредена по аркани, защото аз имам доста такива, не съм работила на нея, но е много пъстра. Качеството е доста добро като цяло. И е шаренка, свежа, но още не съм работила. Ще ви кажа поради каква причина. Може да малко да я разгледаме. Вижте, жежица, вижте я тук има с ученце на челото. Третото око, така наречено. Магиосник. Вижте жрица, ето я вижте жрица. Не е лошко. Малко е смешен императора, но като пират е представен. Интересна е. Тук не виждам определено колесница. Няма някой отзад, който да се движи. Само конете, силата. Вижте каква е красива. Много на мен тя много ми харесва. Вижте каква е красотка, както се казва. Вижда ли се добре? Може би не е добро видеото. Хърмит, това е една от моите любими карти от челникът. Във всяка една колода го гледам. Тук всъщност отива да намери прозрението, съответно го намира. Ето го в енерчето, тук по принцип Давидовата звезда, но в момента я няма. Отива в планините, отделя се от всички, за да търси истините и отговорите вътре в себе си. Така, вижте смъртта каква е уникална. Уникална е просто. Цветна. Буквално едно прераждане. Виждаме череп, нали, това, което е отмряло. И съответно след това виждаме живот, цветенца, пеперуди. От какавиди са се превърнали в пеперуди. Това е точно обновлението, трансформацията, която тази карта ни носи при четенията. Умереността, дявол тук нашепва. Няма да ги гледаме всички. И луната исках да ви покажа, защото много ми харесва. Тук имаме молец на мястото на очите на жената. Имаме пълнолуние, което е невероятно красиво.
Смолец така или иначе се смята като символ на земния и отвъдния живот, тъй като от какъв вид да се превръща в насекомо. И в много култури е свързан точно с подсъзнателното, с това, което не знаем, не виждаме, не можем да си обясним. Всъщност и самата луна отговаря за тайните и така нататък. Слънцето също е хубаво, светът е хубав, приятни са картите. Просто разочарованието ми дойде на мен с двойка купи. Представени са, разбира се, аз... Всеки има право на избор с кого да споделя живота си, но според мен, когато става въпрос за таро колоди, би трябвало всичко да е стандартно, тъй като това е древна система за разчитане на символи и според мен тук на двойката чаши, където са хора, които се обичат, които чувствата между тях са чисти, би трябвало да са мъж и жена. Това е лично мое мнение, не ангажирам никой с него. Предполагам, доста от вас ще ме осъдят, но аз си изказвам мнението. Хубава е колодата, качеството на картите наистина е много добро, но да не се бавим повече, за да не губим време. Следващият въпрос е 12-та колода на вашия шкаф или там, където ги държите. За мен това е Гноси Старо. Твърда кутийка, имаме книжка, нямаме кой го е произвел. Имаме само, всъщност имаме някакви такива SW92 и че е направена в Китай, разбира се. 2005-2025. Но самото таро, вижте каква хубава гръбче, какво хубаво гръбче. Самото таро е особено, ако не се лъжа, беше, може би един-два пъти да съм хвърляла на него. Вижте, вижте жрица каква е красивичка. Тя е в някакъв изоставен харам, има паднали колони. Тук виждаме плодове, виждаме кристали и виждаме, разбира се, не знам, всъщност аз го виждам. Тук не трябва да ви покажа свитъка Тора. Ето го. То не се вижда обаче. Ето, тук пише Тора. Книжката. Добре, не мога да фокусирам камерата. Трябва да си взема нова камера, най-вероятно, когато правя четения. Интересно е, ако не се лъжа, тук силата и справедливостта си бяха разменили местата. Не е лошо. Тук на кутията е образа на справедливостта. Шестица купи, вижте колко интересно е представена. Шестица чаши. Това са носталгите и спомените ни. И всъщност, нали, как минава, когато е било яйце, след това се ражда малкото змийче. Тук е било, тук имаме вода, тук имаме пръст само и светлинка, изведнъж се появяват цветчета. Интересни концепции има и тук. Съответно, можете да си добавите така или иначе към знанията и от тази колода нещо допълнително. Интересно е, че тук имаме колесницата, не с стандартните като в Райдър Уейт сфинксове или не с коне, като в повечето колоди имаме не 2, а 4 задвижващи. Това са херовимите, които стоят по принцип на карта Мир. Те са символи на християнството, пазят почти във всяка църква, катедрал, можете да ги видите. Тук на колелото няма херовимите. Има някакви сенки, имаме Анубис, имаме Сфинкс, имаме и змия. Интересна е колодата, много интересна, има какво да се каже по нея, но няма да ви занимавам повече с това. Да можем да не направим някой дълъг клип и да ви стане безинтересно. Така, книжката. След това имаме колодата, която бихте искали да продадете. Значи това е една от, може би преди 7 години ми е тази колода, с която не съм работила. От българско издателство е. 2004 е направена. Имам и книгата съответно. Вижте самата кутия каква е
Имаме тук някакви карти за подредби различни и това от няколко размешвания на картите са се получили тези отстрани. Не съм правила гледания, може би да съм теглила една-две карти, не съм чела на тях някакви. И съответно чиромачет, всички го знаем, с яркостта, известен с яркостта на цветовете си, с графиките, вижте го. И съответно, вижте ръбчетата, виждате сами. Най-много 3 пъти да са хвърлени карти, съответно качеството и като цяло не ми харесват самите образи на отшелникът. Не е лошо, да го обичам него. Смъртта също не е лошо, спината, бялата роза задължително, но като цяло не съм впечатлена и съответно него бих го продала за някаква символична цена, разбира се. Следващото въпросче, така, колодата, която не държите в оригиналната и кутия. Да, това е Light Seer Старо, тъй като кутията се намокри и се надраска отгоре с фулмастри от едно детенце, но това няма никакво значение и затова съм я поставила в друга кутия, която намерих горе-долу с подходящия размер. Мен това е една от най-желаните ми колоди. Страшно много я харесвах, когато излезна. Не успях да си купя оригиналът, който всъщност от първото печатане, разбира се, с зелени срезове беше и всъщност аз сама съм си ги отцветила в зелено срещата. Хубава колода, не знам какво да ви кажа. Невероятна е. Тя е позната на абсолютно всички, които се занимават с старо. Водят е светла, добра колода. Наистина представяне, рисуване от невероятната художница. Нещо беше, забравих, нямам кутията, книгата не е тук, но няма значение. Страхотна е. Показва, разбира се, че има и по-тъмни карти, но някакси самия фон техен не е чак толкова, освен, разбира се, тройка мечове, която навсякъде не е хубава, но тук е нещо невероятно. Някаква болка, крясък, тук сърчицето е разкъсано на 2 места, тук се дърпа от 4, тук имаме тройката, ето мечове имаме като татуировка и се вижда, че жената изпитва някаква невероятна душевна болка. Но като цяло това е хубава светла колода с невероятни илюстрации, с невероятни картинки. Съответно клиентите много я харесват, защото е пъстричка и хубава. И тук колесницата ми е любимата карта. Целият дек. Всъщност той има много хубави карти, но това ми е любимата е тази. Така, това беше въпросът, който е коя колода вие не държите в оригиналната упаковка. Казахме Light Seer Старо. Така, след това имаме коя колода е с повече или по-малко карти от 78. Това е разкритото или развуалираното таро. Да, Unveiled Tarot се нарича. Тя е интересна колода, която съчетава в себе си и модерни значения на картите, съответно и сравнява старите и новите течения. Много добре работи, работила съм с нея. Ето вижте, седмица чаши, например. Голям избор трябва да се направи. А всъщност вижте и самото ленено е покритито и е доста добро. Така, имаме допълнителна карта, който е кукловодът. Вижте каква е интересна. Имаме 2 допълнителни карти.
Вижте тук. Смее се, някакво такова средновековно или в по-късните векове парти с тези богатите рокли. Всъщност виждаме жената как се смее, обаче отзад виждаме как десятка мечове я наранила и то жестоко. Така, виждаме торта на четворка жезли и съответно виждаме тук двама, които създават семейство. Краля на чаши. Изобщо има много. Това е от Rider Waite част и виждаме съвременен момент, как си почива някакъв човек, слуша музика. Долу имаме китара, просто отмаря, както се казва, тук някакви идеи са нахвърляни, но той отмаря. Кралица жезли, тук показана е вдовица, което е доста... извинявайте, кралица мечове. Често се случва да показва вдовяла жена. И така, има интересни много, вижте, примерно десятка жезли, имаме Rider Waite на рами от 10 жезла им отлежат и всъщност самите мравчици, колко са трудолюбиви всички знаем и какво ли не носят толкова систематизирано, стрикно, за да имат тази колония всъщност, която я имат. Интересна е, исках да ви покажа другата допълнителна карта, освен The Mob. Ето я. Тълпата. Имаме някакъв ужас тук, който изпитва този човек. Видите са на нещо като стачка, нещо негодуват. И така, и интересно. Много интересно и много точно показва неща свързани с по-сериозни неща, свързани с нашия живот. Чакайте, че тук имаме шоколадката. Тук имаме ветеран от войната на птица Пентакля. Много е страхотно. Така, това беше колодата, която е с повече или по-малко от 78 карти. Въпросче номер 5. Тя е с 80. След това минаваме на колода с облаци на кутията. За мен това са рицарите тамплиери. Ето ги облаците, отзад можем да ги видим. Много обичам таинствени общества. Много обичам всичко свързано с мистерията, както казах, и съответно си взех това таро. Да, тук имаме така. И той е малко по-особен. Него съм го подредила. На него не съм си теглила карти за себе си само, но съм го подредила, тъй като за участие в един друг флешмоб трябваше да прегледам старшите аркани и другите, но няма значение. Интересно е. Съответно, основно има показани много жестоки моменти от действителната история. Вижте силата, каква е красива. Вижте колелото на съдбата с пирамидата и третото око. Определено масонски символи могат да се срещнат тук. Дяволът, който е малко ужасен. Кулата също разбита. Звездата виждаме някакъв тамплиер, който прелива. Луната, кръстопът. Вижте слънцето, отново пирамидата с виждащото око. И ето правосъдието, което мисля, че се казваше граф Дюмоле, един от основоположниците на тамплиерството, който от крал Филип, ще ви излъжа френския крал Филип Хубавия, може и да бъркам, изгорен наклада. Първо той ги финансира, той настоява да има кръстоносни походи, заедно с забравих и папата, кой беше, трябва да... Интересна колода, няма какво да ви разказвам, когато
евентуално реша да правя обзор на нея, ще разкажа по-подробно историята, като отново я прочета, тъй като взема някое таро, аз веднага, ако не знам, ако носи някакви исторически факти, разбира се, с него самото таро, тогава поглеждам и чета ето книжката. Задължително, за да може да ми стане ясно коя карта, кой е представен и така нататък. Но така или иначе, аз съм гледала доста предавания по Viasat телевизиите, които са свързани с тамплиерите и ми харесват. Това беше въпрос номер 6. Колода с облаци на кутията. Така, след това имаме колодата, която не сте показвали на канала си. Аз нищо не съм показала на канала, тъй като това ми е първото видео, но съм избрала една номад. Душата на номадския войник се нарича, може да се преведе, или боец. Колодата е интересна, не е лоша, качеството също не е лошо, при мен това е реплика, не е оригинал. Оригиналът всъщност е с... Тук има златисти надписи. Всичко има пребляскващо златно в всяка една карта. Също долу много са ситни надписите. Обаче и всъщност това е история на момичето. И на него му забравих името. Като правя обзор ще ви разказвам по-подробно. Сега не е важно. Просто искам да покажа кои са колодите. Историята от до всички карти са нейната история, лична, нейният път, съответно около нея с нейните приятели, с нейните любови, с нейните разочарования и така нататък. И във всяка една карта имаме едно като венче с енергии. Вижте тук как преобладават. Това прилича на за сънища, как се наричаше, да, венет. Против кошмари. И всъщност във всяка една карта ние имаме... То не се вижда добре изобщо. Имаме това кръгченце с някакви символи на него и с енергиите. Интересна е колодката, не е лоша, развива се основно в пустинята. Тя мисля, че е правена, ще ви излъжа дали мексиканка, самата художница и всъщност идеята, чиято е за направата на тази колода, но няма значение. Някой път, като реша да правя обзор, ще ви кажа подробно, ще ви разкажа историята и разбира се, ако ви е интересно. На мен винаги всичко ми е много интересно, така че... Така, това беше една от колодите, които не съм показвала. Следващият въпрос е номер 8. Колода, която е с друго животно вместо лъв на картата сила. И аз тук аз имам доста такива колоди, които са други животни. Имам мечка, имам вълк, имам тигър, мисля, че беше. Ще ви излъжа, но съм избрала в случая това да е колодата Зимен стил. Тя също е с допълнителни карти. The Turning, обръщането и тишината. Красива колода е това. Ето го и гръбчето, много е красиво. И тук да ви покажа силата. Ето я. Страхотна. С бял вълк. Момиче. Тук, разбира се, имаме знака на безкрайността. И една жена или момиче, което гали. Вълк, който видимо изглежда доста доволен. Не е притеснен. Много е хубава колодата. Ще направя и на нея обзор. Но сега нямаме много време. Предимно в такива
бледосини, бледосиви, зимни пейзажи и цветове. Вижте каква е велика петица чаши. Вижте, тук имаме някакъв готически замък или просто страхотно. Обичам такива цветове. Красива колода е. Всъщност това студио, вижте срезовете какви са красиви. Това студио прави, ето е книжката, страхотна цветна. Отец е купува на колодата. 80 Сишуи. И всъщност има 4 сезона в такъв стил са. Зима и пролет имат в продажба от много отдавна. Лято, есен още няма. И красива е колода там. Така, това беше въпрос номер 8. Сега сме на въпрос номер 9. Колода, която е в кутия и съответно тази кутия е положена в друга кутия. Аз нямам такава колода. Нямам какво да покажа, така че продължавам със следващият въпрос. Колодата, която не попада в любимите топ 10 таро колоди. Това спокойно мога да кажа, че е 78 истории таро. Имаме и тук една специална карта. Общо са 79. Това таро е съвременно, не е с стари рисовки или с някакви художествени, красиви изображения. Просто, ето е допълнителната карта. Starway to Light. Стълбище към светлината. Добра е, не е лоша, 78 ежедневни истории. Вижте слънцето, този си танцува, става, весел е, радостен, скача, тренира. Луната, вижте колко е странна. Тук имаме една котка. Тук имаме рачето и този човек свети с Венера, осветява стълбището. Не е лоша, пак може да откриете някакви други истини в нея. Отговаря добре за такива житейски, работни, офисни, свързани с бизнес неща. Ползвам я рядко, но определено, когато съм се интересувала от някакви такива отговори, съм търсила насоки и за мои познати и приятели, съответно отговаря добре, мога да кажа. Не е лошо колода, качеството също не е лошо, но не ми е в топ 10. Много повече други имам. Ето отзад може да се работи с прави, с обърнати, както желаете. Тази колода. Така, това беше колодата, която не е в моя топ 10. Следва 11 въпрос. Колодата, която асоциирате с зелен цвят. И това веднага е една от колодите, които са ми от преди, може би, 7 години. Тя е зелена външно. Тройната богиня Таро. Не е много популярна. Общо взето при нея особеното е, даже не знам коя година е. Но не съм... Тя е от най-старите ми колоди, така е най-малко използвана, но тя има два допълнителни шута, между другото, два глупака. Може да си изберете из двата да работите. Съответно, можете и да само с един. Имаме си книжката. Лос Карабел е това. Ето вижте, тя е поизносена, разбира се. Старичка е все пак. Няма как да не е ползване. Тук общо взето, освен жлъчния, вижте какъв жесток император. Просто имаме номера, но нямаме отгоре наименования, само по номер. Това, разбира се, всеки ще се оправи, който се интересува от Таро и който прави четения. Няма да му е сложно. Като цяло, тук мъжете са много малко застъпени в рисовката. Почти всички, вижте смъртта каква е. Някаква страхотна мадама, като не се погледне лицето, с маска. Много ми допада. Също интересна колода е. По-скоро може да се каже тип
уика или виканска, тъй като тук кралете и ето това е крал Пентакли, например, също може да затрудни новичките, защото на фигурните карти тук има корони на кралете и на кралиците. Няма изписано, няма нищо друго, има короните, се различават короните на крали, това е крал, в случая жена е също, и на кралицата са корони, просто самите корони трябва или самите карти да научите, или самите корони. Вижте, двойка чаши, каква е красива. Интересна колода е, предимно женска, има какво да се разгледа, да се научи. Ползвала съм я с, разбира се, книжка. Вижте, това е кралица, чаши. Вижте нейната коронка, каква е преди малко, както ви показах. Чекайте да видя. Ето, да. Ето всъщност кралицата и кралят. На кралят е малко по-различна. Ето я. И това е на кралицата. Просто кралица чаши, разбира се, с нейната интуиция. Имаме кристална топка, тук изненадане. Такава като гадателка е показана. Интересна. Цветна, приятна колода, но е малко така нестандартно за Rider Waite. Една от любимите ми, една от първите ми, може би 5 колоди, така да кажа, закупени преди 7-8 години. И любимата нея е свързана с зеления цвят. Така, след това минаваме на следващия въпрос. Колода, която е купена втора ръка, втора употреба, и за която поддържате, грижите се и пазите. Аз нямам такава колода все още. Ако нещо много ми хареса, излезнам от печат, разбира се, че бих я взела. Минаваме на 13-ти въпрос. Кое е колодата, на която най-често използвате книгата? И тук вече идваме до моето бижу в цялата ми колекция. Това е таро на японската поезия. Невероятно качество и на кутия. Това е моето бижу в колекцията. 87 карти има. Има доста различни неща, които не са по стандартите на Rider Waite и на стандартните таро карти, дори и да не са на Rider Waite. Интересното в нея е, тя е подарък от моята майка, която много обичам и за която колода много я благодаря. Книжката е невероятна. Интересното в тази колода е, че и всъщност ползвам книжката често, защото тук в колодата имаме много допълнителни карти. Към всяко качеството е уникално. Може да видите и гръбчето какво е красиво, нежно, типично в японски стил. Това са картини, рисувани, някои са известни от художници или от един художник. Не съм много сигурна, защото не съм прочела до края. Като общо гледах описанието, когато я поръчвах, но ползвам се с книжката, тъй като към всеки аркан имаме хайко. Хайко, това е тип японска поезия, която е станала популярна в 17-19 век. Към днешен момент, аз тъй като обичам и поезия и съм срещала хайко поеми, знам, че те трябва да са 3 реда, може би и не повече, и съответно с малко думи да кажат точни неща. И към всеки аркан имаме, ето примерно гледаме другото особено, всъщност аз за тази колода трябва да направя един обзор със сигурност, тъй като тук имаме всичките стихии са сезони. Мисля, че есента беше земните знаци. И тук имаме Мацу Обашо, ето как го написал е Кренсон Семи Малвет Филовилд Вилич Отъм. Това са някакви 3 птички. Нали, имаме вече основната дума. Невероятна е колодата, невероятно е тарото, много е различно, има карта. Нали, аз ви казах, че за всеки сезон отговарят различни
на различните стихии отговаря различен сезон, съответно. Картините са невероятни, направени са такива като свитък. Самите карти, качеството е много хубаво. Мисля, че в Кипър са правени, са създадени и така нататък. Исках да ви покажа някои карти, които всъщност са като допълнителни. Тук имаме и, освен че всеки сезон е с 10 карти, имаме и 5 придворни, които са паж, принцеса, рицар, крал, кралица и крал всъщност. И имаме карти, които са ден преди есента, ден преди пролет. Ето, вижте света, това е интересно. Ще направя и обзор на тази колода, ако ви е интересно, разбира се, защото тя е... На мен ми е все още интересна, аз я изучавам, разбира се. Ето, ден преди есента. Имаме карта ден преди пролета. Имаме карта ден преди лятото, с невероятни рисунки, и ден преди зимата. И съответно след това се почват, нали, аса, двойки, тройки, много са, съответно някои от картите, разбира се, съвпадат. Не е по Райдър Уейт изцяло, но има някои съвпадения, защото тук все пак трябва да се съобразим и с художествения облик на художника. Трябва да се съобрази всичко помежду си, съответно и с някое хайко, което е известно. И невероятно. Идеята много ми харесва за тази колода. И ето, вижте, сега имаме след десетката на земните знаци. Имаме пентаклите, имаме паш пентакли. След това имаме принцеса пентакли. След това имаме рицар пентакли, който си подхожда, слезнал е от коня си, не се движи, за разлика от другите рицари. Имаме кралица пентакли и след това имаме крал пентакли. Това е особеното в колодата. Затова не са 78, а 87 карти. И страшно ми е интересна. Имам много да я изучавам. И съответно, когато я изуча, ще направя обзор, ако ви е интересно, и ще ви разкажа повече за нея. Просто тук са включени художествени от художници картини, съответно имаме и поезия, имаме и самото таро. Много интересна идея. И още два въпроса ни останаха. Колодата с вода на кутията. Ето, една от първите също мои колоди, то си личи по кутията. Една от любимките ми до ден днешен. Кристални видения от Дженифър Галаско. 2011 година, US Games. Много нежна, въпреки че е доста и такава много и на любов да гледаш, и на ежедневни проблеми. По някой път е малко жестока, не е чак толкова нежна, колкото изглежда като кутийката. Невероятно е качеството, е много хубаво. И всъщност тук имаме вода. За това избрах нея. Имам още една-две колоди с вода, но избрах нея, тъй като тя ми е една от любимките. Най-вероятно всички я знаете, а може и да не я знаете. Тя е старичка. Тук имаме също една допълнителна карта. Казах ви, че съм си ги подредила подред, защото мисля да списвам още един флешмоб и съответно ми трябват главните аркани и така ми е по-лесно. Само арканите, старшите аркани са подредени, другите карти съответно не са, те са си вървяли както последно съм. Вижте девятка чаша. Просто е уникална. Вижте я колко е сладка. Нещо си мечтае, чувства се невероятно комфортно, сбъднати се и желанията. Много е нежничка и красива. Тук има също какво да се каже, ако ви е интересно и на нея. Ще мисля, че си е в продажба все още, нищо, че е много стара. Искам да ви кажа, качеството просто на US Games е невероятно. Малко по-тъмни са, разбира се, срезовете, защото тя е ползвана страшно много пъти, обаче погледнете.
Просто не е мръднала. Не е мръднала. Тя е една от най-използваните мои колоди. Тя е много, много стара, както ви казах. Най-вероятно ще направи 8 години. Една от първите ми колоди. И последен въпрос. Колодата с вашата, 15-ти въпрос, колодата с вашата любима карта и защо тя? И веднага Light Reflection, идва отражение колодата. Като цяло, самата колода, цялата е много хубава. Аз си харесвам цялата нея. Бях си взела реплика китайска, за да видя дали ще ми хареса, ще ми тръгне, страхотна. Така, и тук любимата ми карта е, ето ги прекрасни златни срезове. Гръбченцето много е приятна. Просто особено пентаклите, те са представени в слънчогледи като бройки, са много красиви. Знаете и нея най-вероятно всички. Обичам с нея, ми харесва кака. Шушка, много приятно. Тук колесницата ми е любимата карта. И съответно затова посочих колодата. Имаше много други. Вижте, страхотно ясо. Чаши. Много красиво, много е пъстра. Но ето е колесницата. Много ми харесва. Това и като цяло, не само тази карта. Много карти от този дек ми харесват. Много добре са представени. Цветово. Има тези светлинки, мънички, които аз обожавам във всяка една колода. Вижте каква е татуирано. Тук имаме луната в фаза. В ръцете си държи луната. Няма две колони, но има две стълбища, две дървета. Така седи обаче в въздуха и се е загледала някъде загадъчно. Тя знае. Тя всичко знае. И така, страхотна колода и затова я избрах нея с любима карта. Имам още много други любими карти, но като цяло тя е една от най-приятните ми колоди и за да съм малко по-различна от светлия провидец, тъй като на всеки знаем, тя много се харесва. На мен също и това е. Благодаря ви за гледането. Надявам се да ви е било интересно. Ще се радвам да напишете коментари, ако искате да видите някоя колода или ако въобще ви харесва да се снимат флешмобове. На мен ми е адски интересно, така или иначе ще се радвам, ако участва някой от вас в такъв флешмоб и да дадем старт на нас, българките, да участваме и ние наред с другите колеги, които правят за YouTube видеа и флешмобове. До нови срещи, бъдете здрави, бъдете щастливи. Чао, чао!